Преди повече от 1300 години, през 681 година, хан Аспарух основа в българската държава. Представете си град толкова голям, че се е простирал на 23 квадратни километра, почти колкото целият град Лом днес. Бил обграден с ров пълен с вода, широк 10 метра и дълбок 7 метра. Знаете ли, че първият дворец тук бил дървен, а после хан Крум построил огромен дворец от камък? Музеят е страхотен, но вътре не е позволено да се снима. Можете обаче да се снимате с едни симпатични прабългари и те да ви разкажат всичко за модните тенденции от техните епохи. Ето и палатката, така са изглеждали юртите, в които са живеели първите българи. Големи, кръгли и с огън по средата, за да не им е студено. Може би като древни кампингари. Навсякъде има останки от колони и кръстове. Ето този камък, например, на мен ми прилича на компютъра. Представям си как древните ученици са играли Майнкрафт на камен компютър. А вие, на какво ви прилича? Това е арената на Плиска. За периода си е единствената по-стара и от арените в Рим. Когато българите са празнували, сигурно са викали "Българи! Юнаци! Българи! Юнаци!" А знаете ли, кое е най-забавното тук? Ехото! Ехо! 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 Това е голямата базилика, построена през 9 век от княз Борис I. Той създал тази огромна църква, след като през 864 година покръстил българите. Знаете ли, че тя е била една от най-големите в цяла Европа по онова време? Тук може ли да се събират хиляди хора наведнъж? Историците смятат, че под самата базилика може да има тайни гробници на българи, ханове или дори на светец. Все още това не е напълно открито, затова си остава една от големите загадки на Плиска. Все едно, времето е спряло и сме се върнали назад преди повече от 1000 години. След тази разходка трябва да се подсилим. Има страхотни хот-дози в центъра на град Плиска. Това е най-смешната табела, която съм виждала. Много вкусно. Хапвам, се разхождам в центъра на град Плиска. А тази огромна статуя е на княз Борис I. А може да се снимате и с хан Аспарух. Това беше моята разходка из Плиска. Историята е навсякъде около нас. О, да, и оставете един лайк.